дошли в новото видео. Днес ще правим така наречените тех ревюта. Ще ви представя DJI Osmo Pocket 3 Action Cam се води. По-скоро е нещо като влог камерка, която е просто един покет с камера и екран. Тази камера има опция да се върти. В момента е в оригиналната опаковка, тъй като току-що си идвам от Технополис с тази нова придобивка за влоговете за канала. Сега ще сваля това фолио, което покрива, и ще ви покажа самата опаковка, как идва самия Osmo Pocket 3 е модела на тази мини камера. И сега внимателно махам ето тези зелените лепенки, за да може да отворим и да видим какво включва комплекта. Така, сега е момента да отворим и тада! Ето камерата е пред нас. Така, ето това е самата камера DJI Osmo Pocket 3. Сега ще ви я покажа, тъй като тя си е в защитната си опаковчица. Ето така идва DJI Osmo Pocket 3. Това представлява Protective Cover. Това е такъв кълъв, който е за защита на самото устройство. Така, ето я камерата. Тя в момента, както виждате, е изключена. Екрана има така наречената Flip опция, т.е. когато е включен, когато махнем предпазната лепенка, виждаме самия екран. А ето тук има нещо като... Мисля, че имаше такова стъкло, което е да предпазва самата камера от слънцето, но за това не съм сигурна. Ето камерата как изглежда, когато се стартира. Ето Language English. И така сега я задавам на английски самата камера. Нали, тя ти иска да избереш езика, когато я включиш. И от тук се командва самата камера, както виждате. След разучаването успях да включа самия гимбъл. Ето как изглежда. И чрез джойстика камерата се движи нагоре и надолу. А ето така се завърта. Когато завъртя джойстика надясно, се завърта надясно. И виждаме 360 градусова гледка. Ето сега примерно ще насоча камерата леко надолу в момента, тъй като виждам в телефона, че тя е нагоре. Ето така, и камерата става надолу. Също има и Face Tracking опцията, така нареченото проследяване на лице. Ето как се вижда през самата камера в момента, когато погледнем. Да, сигурно има и опцията Face Tracking в момента, но нека да изгася самото екранче, за да не хаби батерията. В момента 2, 1 и ето то се изключва само, и когато се изключи, директно прибира самата камерка, която се сгъва по ето този начин. А ето това е бутона за контролирането на камерата, а това е бутона за снимането на видеа или на снимки. Предполагам, че също снима на опцията за снимка. И ето така, когато се прибере самата камера, се прибира в нейното кълъвче. Да видим още какво включва кутията. Така, кутията включва естествено, че книжките, и има стикер на DJI, същия стикер като на дрона DJI имат стикери. Тук виждам още някакво допълнително нещо към камерата, което предполагам, че това е нещо като за батерия, предполагам, не съм сигурна. И включва също кабелчето за зареждане Type-C към Type-C е самия кабел за зареждането на камерката. Също има и ето такава дръжка, която се слага отстрани на самата камера. Кабела замина, но нищо. Ето това представлява камерата да се сложи на така наречения гимбъл, на статив примерно. Когато това се включи тук отдолу, камерата става по-висока и може да се сложи на статив. В момента
съм я прибрала, но се активира много лесно, когато я докоснете по екрана, се активира Gimbal Protection. Ето има опцията за Gimbal Protection. Да, ето включих я отново. Да, ето какъв звук издава, когато няма батерия. То не е батерията ми, е по-скоро от нещо друго. Трябва да разбера къде е менюто за изключване. Ето, виждам настройките в момента тук пред мен. Явно трябва да завъртя екрана и да изчакам да изключи сама и прибира автоматично самата камера, когато се изключи, и си я връщаме в калъвчето. И да, разбрахме, че това е приставката да се сложи гимбъл, т.е. да, това, което е една стойка, представете си, като статива на камерата представлява. И ето това е целият комплект на DJI Osmo Pocket 3. Така идва цялата камера. А сега ще си прибера тези неща. И камерата е много лесна за пренасене, примерно в дамска чанта, ако обичате да снимате и си носите камерата с вас, не да мъкнете, примерно Canon EOS 2000D цяла камера, за да снимате кратки клипчета. И затова реших да си взема и аз тази камера. Но скоро ще снимам с нея и ще видим видеа и с нея. Но сега ми е по-безопасно да върна камерата в кутийката. И благодаря, че гледахте това видео и до скоро!